Подготовката за предстоящите избори вече започна. Първо съвещание по темата проведоха политическото и професионалното ръководство на МВР. Включиха се и служебният премиер Димитър Главчев и министърът на иновациите, който координира организационно-техническата подготовка на изборите. Софи Цветкова обобщава в следващото видео и очаквам Веселин Тодоров, управител на Сиела Норма, доставчик на машините, да се включи в нашия ефир. Дори го очаквам тук буквално в студиото. Безкомпромисно ще се действа по сигнали за купуване и продаване на гласове на предстоящите избори през октомври, заяви Димитър Главчев. И напомни, че в изборния кодекс ясно са разписани задълженията на изпълнителната власт. Няма да позволим да ни вменяват други функции, каквито няма в изборния кодекс, и да се опитват да вменяват който и да било, че МВР опоручавало изборите. Точно месец преди изборите Министерството на вътрешните работи ще разкрие и телефонна линия за подаване на сигнали. Към настоящия момент нямаме официално постъпили сигнали за купуване на гласове. Министерският съвет вече е изпратил писмо до Централната избирателна комисия с предложение за подобряване на правилата и процедурите за машинния вод. Пред Нова Нюз бившия председател на Държавна агенция електронно управление подчерта, че това е поредният избор, при който ще гласуваме и с машини, и би следвало грешки да не се допускат. Машините са едни и същи, не са променени като марка, като софтуер. Единствено са проверявани. Са проверявани всички тези пъти, плюс имахме президентски избори. Грешките, които са правени преди и са били отразени по един и друг начин, би трябвало да са премахнати. Не би трябвало да се прави това сертифициране сега, след като имаме вече един софтуер, който е проверен. Той е същия. Единствено се променят параметрите. Предложенията включват проверка на машините преди те да бъдат изпратени към секционните комисии и още доставчика на пломбите за запечатване на отделението за двата броя флаш памети трябва да бъде различен от изпълнителя на обществената поръчка. Да се води регистър на пломбите, в който ясно да е отбелязано кой номер е пломба на кое място предназначено за запечатване е поставен. За новините на Нова, Софи Цветкова. И така, Веселин Тодоров, управител на Сиела Норма, е тук при мен. Сиела Норма, фирмата доставчик на машините за завода. Здравейте, господин Тодоров, радвам се да ви видя. Веднага, щом влязохте в студиото, ви казах, че не можах да повярвам, че ще направим този разговор, но очевидно все още имате тази възможност да коментираме преди да се стигне до финалната. Чисто юридическа имам предвид опаковка на взаимоотношенията между... Да, обикновено в договорите. Между ЦИК и вашата компания, която представлявате. Да. Публични изяви, въобще за коментиране на договора, изпълнението и така нататък. Аз пък даже не искам и да коментирам тази забрана. Така са решили, така са преценили, така че в момента законно присъствам тук все още. След като можете да говорите, както се казва, като свободен човек, което е само по себе си много важно, много важна възможност в живота на всеки един от нас. Кажете ми, тези машини в момента, които са предвидени за 27 октомври, ще предизвикат ли отново проблем с хартията, защото големия сблъсък между вас и ЦИК в един момент беше точно хартията, която бяха избрали от Централната избирателна комисия. Вие предупреждавахте, че ще възникнат тези проблеми. Разкажете ни какво е положението към днешна дата. Ами, по-коректно може би въпрос трябва да бъде дали този път хартията ще предизвика проблеми с отпечатването, защото машините си същите. И те, откакто са доставени първия път през май 2019 и следващите 6 пъти провеждани избори с тях, никога не са правили проблеми, когато хартията е доставена от нас и са започнали да правят след това проблеми. Сега, като казвате, извинявайте, доставена от нас, някои от нашите зрители могат да си кажете ми, то това са едни пари, които отиват в една компания, съответно вие ще защитавате тази позиция. Затова дайте да влезем в критериите и самия проблем, защото казвате, машините не са проблема. Проблема при машините с разпечатването на празната разписка идва от самата хартия. Какво е дебелина? Може да се направят механични, физични, химични анализи и гарантирам, че няма толкова учен човек на света, който да го направи. Става просто, че ако трябва да разпишем някакви сложни диференциални уравнения, които да направят математически модел, как точно принтера взаимодейства с тази хартия, ще ни трябват години и не си струва. Много по-просто е да погледнем статистически на въпрос. Последните избори с хартия, доставена от нас, бяха през октомври 22 година. Участваха малко над 10 000 машини
И имаше две машини общо от 11 000 или 10 500 така. С проблеми, свързани с принтера. Не непременно с хартията, някой път принтерите могат и по други причини да се повредят. Оттам нататък проблеми с принтерите и хартията по-точно има с между 50 и 100 машини и на всичкото отгоре този тренд е нагоре. Тоест на последните избори бяха 100. Нали, между 50 и 100, но от трите избори, в които имало ползване на друга хартия, последния път беше най-много 100. Не са много. Те като процентно съотношение между тези грешки са под 1%, ми каза друг ваш представител. Порядък, да. Ама последния път си бяха 1%, пък преди това бяха 0,5%. И това са почти всички проблемни машини изобщо. Нали, по няколко бройки има с проблеми в карточетеца, където най-вероятно замърсяване на картата. Да. Имало изчупен екран от чисто механично удрене на машината. Има и с още някои компоненти, но са единични случаи. Масовия случай, единствения масов случай е с печата. И ако погледнем статистиката, очевидно какво се е случило. Ако трябва да правим някакви сложни космически анализи, няма да ги направим никой и не си струва да ги правим. Добре, дайте конкретно по отношение на хартията, защото пак припомням, имаше сблъсък в мненията и позициите, които взехте вие и ЦИК в един момент. Какъв е проблема в хартията? Когато казвате, вие сте снабдявали машините с хартия, проблеми не е имало. Тя е била с едни параметри. Хартията, която след това ЦИК решава да поръчат, БНБ печата, нали така? Сега, нали, да не излезе, параметри. Че обвинявам БНБ, не, има някаква поръчка. Има критерии, които са изготвени. Не се ли изготвят от ЦИК? Ами от ЦИК се изготвят и явно не са съответствали на тези критерии, които производителя е дал. Производителя на леки коли, като каже, че трябва да сипвате дизелово гориво, добре е да не сипвате бензин. Ама няма как да сипеш бензин. Ако сипеш бензин, ще си сипеш автомобила. Това е простичко за разбиране. Да, горе-долу това е случай. Сега, как да го обясна по-просто? Добре е да се спазват изискванията на производителя. Ние не сме производителя, ние сме предали съвестно изискванията на производителя с официална кореспонденция в ЦИК. Какво се е случило след това? Ние не сме участници в тази процедура. В никакъв случай не искам да обвинявам печатницата на БНБ. Те са си, вероятно, свършили работата, след като са си получили пари. Те изпълняват изисквания, нали така? Да. Така че... Така съм информирана аз, но поправете ме, ако греша, може да греша. Така че опитите, едното е машините, ми те машините са на ЦИК, те са същите машини, преди са работили, сега не. Други опити за намиране на причините е в софтуера, ами софтуера не е пипан. Софтуера, тези принтери се управляват от драйвери. Mm-hmm. Нали, влизаме в някаква терминология, дето не на всеки е позната и... Там има някакъв фърмуер, който тези драйвери му дават някакви инструкции и принтера печата. Никога тези компоненти не са променени. Те са част от операционната система Linux Ubuntu, а пък ние не пишеме Linux-и. Ние правим софтуера, който реализира изборите, който е върху тази операционна казано, система. Какво означава това? Че хартията с целият този процес по разпечатване на разписки, какво няма общо с самия софтуер? Софтуера няма общо с тези проблеми, защото той никога не е променян. Даже не сме и много компетентни да го правим. Това обикновено се прави от производителите на принтери. А не трябва ли да се направи анализ? Ето сега аз ви задавам въпроси, вие ми отговаряте, но може би е хубаво да се направят анализи по този въпрос. Известно ли вие да има анализи, които ЦИК да е поръчала на някакви специалисти по тема?